За България може да се каже, че е свободна страна. Или по-правилно казано, България е странна свобода. По устройство е държава, в която всеки се устройва кой както намери. Намира се на кръстопътя на дребните амбиции. Населението се състои от бивши, сегашни и бъдещи министри и занятието на всички се състои в това сегашните министри да дават амнистия на бившите, а бъдещите на сегашните. Страната е разделена на 14 окръга, 60 партии, 600 крила, 6000 групи и 6 милиона мнения, като всяко мнение подлежи на разцепление. Разположена е между границите си, а разположените в нея не знаят никакви граници. Снабдена е с железници, чрез които най-често се достига до катастрофа. Държавата си служи с телефони, а държавниците с телефончета. Столицата има обществени сгради и улици, като обществените сгради са пълни с общественици, а улиците с уличници. Случва се обаче и обратното. Уличниците се настаняват в обществените сгради, а обществениците ги изхвърлят на улицата. Страната има държавен строй, но самият строй не върви под строй. Държавата се управлява от хора според случая. Случаите пък се управляват от случайни хора. България търгува с всички, но се случва и обратното. Всички да търгуват с България. Националният девиз на държавата е Съединението прави силата, поставен върху Разединеното народно събрание, на което му е нужна нова сила, за да направи Съединението. Досетихте ли се коя година е написана сатиричната статия? Не, не е 2020. Годината е 1933. Дело е на големия български общественик Райко Алексиев и е публикувана за първи път във вестник Щурец. Приликата с действителни лица от 21 век обаче е абсолютно случайна.